Здравейте! Днеска имаме ново помощник днес. Константина, аз носим Стич и тя носи е толкова красиво. Виж, Стич и нейната сестра, помислям, че е сестра, не съм толкова сигурна. И днес, утре, мой тати рожден ден! Има рожден ден. Затова започнахме долната част от тортата. Кой ще прави тортата за рождения ден? И тя. Значи, как видяхте тук долната част, направихме, че е това. Виждаш ли? От круасаново тесто. Тесто. Значи, използвахме това и така, видиш ли? Да. После започнахме с вода. Айде сега направи горното и показваш как се прави. Значи, така се палае. Така, слагаме го в средата. Натискаме. Тискаме. Така ножа. Изрязваме. Изражваме. Отвънка. Микс. Мами, touch me! И сега ще го гадам това пухце. Какво ще има вътре в тортата? Ще има боровинки, нутела и бисквит спред. любимия ни бисквит спред и любимата на нутела. А това е крем от сметана. Вече го направихме, ще я махнем. Захар и кисело мляко. Ще ни трябва ни... I'm mixing. Ще ни трябва ни... Ще ни трябва какво? Захар. Стоп. Иде. But I just really like this. На български. Аз много харесвам за това. Така, браво. Браво! Сега Чакай, тук не е толкова. прави го така, за да изхожда. Това е за отгоре, нали? Това е за отдолу, а това е за отгоре. Трябва ни и пилицата. Не за отгоре, не. Окей. Айде сега, как ще го направиш? Ще видиш. Тук. Ето тук късам. И също и горното, как да не можеш горното. Така, после? И после и тук. Така. Айде сега и другото. Браво. И сега вложиме вода. Тук вложихме това. Това е само за долната част, не горната. Давай. И сега вложим го навсекъде. Аз искам да сложим вода. Ще вложиш захара. Ти сложиш захар, да. Сложи захара, мама. Добре. Трябва с вода на такова, това е много специално за вода. И сам да знаеш, ти са нови дрехи, нови. Нали? Имаш и гарганче. Има мастичка. Коса. Да. Тези са от TK Maxx. TK Maxx. TK Maxx. И много съм горден с всичко. Имам също баф бомба. Какво е на български бомба? Не знам. Бомбички за къпане. Бомбички за къпане. За ваната. За ваната. И аз и Константина ще влезем вътре после. Together. Да, заедно. Заедно. Правим тортата и отивате да скъпи. Да. Заедно. Сега, когато го направихме това, ще вземем това да помагам. Ще първо да нарежем тортата. Сега нарежем на Малки парченца. малко потечника да играеш пица, ама не. Да бъде ни готови, да бъде Слагай захар. лесно за нас. Това е нашата фалафелче. Давай навсякъде, Константина. Просто така правиш. Не. Така прави. Не. Така прави. Не така. Ще правя Малко по-бързо. така. Късна ми е.
Вкусно е. На какво е вкусно? Какъв е вкусан? Като сладко. Като съм и небен. В рая си. Я не яш. Сега не можеш да мажеш повече. Вие само Аз мога. ядете. Само ядете. Така. Айде, отива в фурната. 180 градуса, колко минути? 25 минути. 25 минути, 180 градуса. Продължаваме да правим тортата. Сложим на тоя първо 4 лъжици и нутеля също на нещо. Едно. Ако искаш и ти може да го правиш. Едно. Това е едно, нали кака? Да. После 2, после 3, после 4. На водна баня, нали? Да. После 2. Нутеля не е харесва вода. Или горещи. Точно така. След Тя две. не харесва вода. Ама ние го направим. Те няма нищо да правим. 2, това е 2, нали кака? Да, 2. И после 3, после 4. Още 2. 3. Нали 3, нали? Да. Последната. Защото аз искам тати за това. О! Тати утре ще е много щастлив, като види тортата и е направена от вас. От любов. От любов. Сега ще сложим най-вкусното нещо на живота. Нищо. Какво има сълза? Червено ми е. Червено е. Чакай, видим какво прави. Браво. Това е боя много. Иначе лъпа много вкусно. И ми Да, иначе. Изглежда много вкусно, не луква. изглежда. Иначе много красиво е. Много красиво е, нали кака? Да. Сега сложиме това да разуме малко в хладилника. После, когато това е готово, ще сложим горната част и сложим соса горе. Соса, шоколада. Да. Ями. Трябваме тези мейкъпо. Сега сме на път да довършваме. Са... Майто много хубаво прави е тук. Сега Константин гледа тук. Много хубаво време и да сложим това. Ей такова. Нема нищо, ако е така. Сега трябва да го сложим много хубаво. And the last piece. Сега трябва да сложим това. Нали? Може трябва да има малко повече. Да ни стигна да правим още същото нещо. Ако не знаеш, че шоколад Нутела не обича топли неща. Не обича, мразя. За това трябва да го топламе. Това като стоплено става вкусно шоколад. Да ви.
Сега сме готови с тортата. Ще го вложим в фотелника и сега ще ти покажем утре вадна тортата как се изглежда. Готовата торта. Да. Чао, чао! Чао!